приятели и аз не сме много умни. Правили сме много глупости, като например да ходим на изоставени места. Но най-лошото, което сме правили, е да отидем на гробище вечерта. Бяхме гимназисти и беше петък вечер, така че разбира се, нямахме планове. И до полунощ двама от нашите приятели бяха решили да се приберат вкъщи, защото бяха уморени. Останахме само аз и моя приятел Дани. Нито един от нас не беше уморен, но също така не искахме да седим вкъщи цяла нощ. Дани каза, че би било страшно и интересно да се разхождаме из гробището близо до къщата му. Съгласих се, защото не мислех, че може да се случи нещо лошо. Дани ни закара до къщата му, където паркирахме и тръгнахме пеша надолу към оградата на гробището. Оградата беше къса дървена ограда. Прескочихме я и веднага атмосферата стана по-страшна. Нямаше почти никаква светлина, само няколко лампи из гробището. Не съм сигурна каква беше целта ни, просто искахме да се разходим. Минахме покрай 10 или 15 надгробни плочи, когато Дани изведнъж спря. Той гледаше право напред и ми каза: "Виж там!" В далечината успях да различа фигура до една от надгробните плочи. Аз и Дани не бяхме сигурни какво да правим и просто стояхме там. И двамата предположихме, че пазачът ни хвана и вероятно ще бъдем арестувани или нещо такова. Фигурата се приближи и беше мъж. Той се представи за Антони Бел и попита какво правим там. Дани нервно каза, че просто се разхождаме. Мъжът отговори, че трябва да си ходим и ни каза да го последваме. Докато вървяхме зад него, той мина под една от лампите, а Дани и аз веднага замръзнахме. Мъжът беше облечен в униформа, но изглеждаше стара и беше скъсана. Той явно чу, че спряхме да ходим, обърна се и видяхме лицето му. Приличаше на луд, но имаше и друго странно нещо. Кожата му сякаш гниеше. Той сякаш беше мъртъв. Дани ме хвана за ръката и ние избягахме крещейки. Чувах стъпките на мъжа зад мен. Бяха толкова близо, че имах чувството, че ще ме хване всеки момент. И най-накрая успяхме да прескочим оградата. Вече не чувахме мъжа зад нас. Обърнахме се и той стоеше от другата страна на оградата. Усмихна се и се отдалечи бавно. На следващия ден отидохме, за да питаме персонала, защо пазачът им е облечен така странно и защо се държа така с нас. Когато им казахме името му, те бяха в шок. Един мъж от персонала каза да го последваме и ни заведе до надгробна плоча. Същата плоча, до която стоеше пазачът от предната вечер. Прочетохме какво пише на плочата. На плочата пишеше Антони Бел. Мъжът каза, че той е бил един от предните пазачи на гробището и е починал на работното си място. Каза, че се носи слух, че той все още броди през нощта и охранява мястото. Преди около 10 години работех като пазач на едно гробище. Намираше се горе-долу в лоша част на града, така че беше необходимо да има такава позиция. Дори тогава пак имаше хора, които се промъкват и пръскат графити или дори се опитват да разкопаят гробовете. А аз винаги работех нощна смяна, обикновено от 6 вечерта до 7 сутринта. На този ден ме предупредиха за едни хора, които дошли няколко пъти в рамките на няколко часа и сякаш просто оглеждали мястото. Това продължаваше от няколко дни насам и не знаехме кои са и какво искат. Казах, че ще внимавам. Към 6 часа другите работници си тръгнаха и останах само аз. Работата ми е предимно да обикалям с голф количка и да следя за нередности. От 6 до 8 карах наоколо и събрах няколко боклука от земята. Имаше още хора, които дойдоха по-късно и към 8:30 си тръгнаха. След това отидох да заключа портата. Докато увивах веригата около решетките и слагах катинара, забелязах група от хора от другата страна на пътя. Те бяха обърнати към мен, сякаш ме наблюдаваха. Приключих с заключването и се качих в количката си и потеглих. Знаех, че вероятно е групата, за която ми казаха да внимавам. Затова паркирах количката на място, от което можех да ги гледам. Имаше 3 души, доколкото видях. След няколко минути те се отдалечиха. Карах наоколо, защото исках да се уверя, че не се опитват да намерят начин да влязат вътре. Около 9 часа паркирах отново до предната врата. След няколко минути чух силен звук.
Обърнах се към посоката, от която идваше, но беше твърде тъмно, за да видя нещо. Реших да обиколя отново и докато карах, започнах да виждам някакви фигури в далечината. Но бяха само две. Не виждах третия човек от по-рано. Докато ги приближавах, те явно ме чуха и се обърнаха към мен. Спрях количката на около 5 метра от тях и слязох. Мястото затварях в 8:30. Трябва да се тръгвате. Извиках аз, но не получих отговор. Направих няколко крачки напред. Наистина ли трябва да се обадя на ченгетата? Махайте се, казах аз. Тогава забелязах, че единият от тях държи нещо. Това беше лопата. Странното беше, че те не стояха близо до надгробни плочи. Погледнах надолу към земята до тях и видях, че беше прясно изкопано. След това от нищото чух човек зад себе си. Обърнах се и зад мен беше третият от тях. Двамата започнаха да бягат и този зад мен избяга в друга посока. Качих се в количката и се опитах да проследя един от тях. Тогава разбрах, че нещо не е наред с количката. Излязох и видях, че двете леви гуми са спукани. Обадих се на полицията. Изтичах до портата и изчаках там. За щастие, групата не ме проследи, но ми беше чудно защо бяха спукали гумите ми, ако не искат нещо от мен. Когато полицията пристигна, групата отдавна я нямаше, но им показах дупката, която бяха изкопали. Не знаехме защо са я изкопали, докато не намерихме труп, обвит в чувал до оградата наблизо. След няколко дни стана ясно, че убитият човек е бил прострелян. Групата се е опитала дискретно да се отърве от тялото и са сметнали, че ако го погребат в гробище, няма да изглежда подозрително. Честно казано, планът им изобщо не беше лош, но изпълнението куцаше. Въпреки това, до ден днешен полицията все още не знае кои са те, както и кой е мъртвият човек. Работя в малко гробище в края на града и мразя всяка секунда от тази работа. Сама съм по цяла нощ и е прекалено скучно. През по-голямата част от времето си седя в малката кабинка и гледам камерите. Има 2 камери, поставени от двете страни на двора и една на входа на малката кабинка, в която съм аз. Моята работа е просто да стоя там и ако нещо се случи, да се обадя на полицията и да ги оставя да се погрижат за това. Както казах, това е малко гробище в малък град, така че нямаше какво да се случи в понеделник вечер. Спрях на паркинга и колегата от дневната смяна си тръгна. Не се бях наспала добре този ден, така че си направих чаша кафе, за да ме държи будна. Малко по малко стана 1 сутринта и вече едвам стоях будна, а кафето не помагаше. След това явно заспах и около 20 минути по-късно се събудих от странен звук. Чух скърцане зад мен, завъртях се и вратата на моята кабинка беше отворена и се клатеше от вятъра. Станах, отворих вратата изцяло и надникнах навън, но нямаше никой. Затворих я и се уверих, че е напълно заключена. Върнах назад записа на камерата отпред и не видях никой, но все пак след това се разсъних и непрекъснато проверявах всяка камера. Около 10 минути по-късно видях нещо да се движи в далечния край на двора. Някой минаваше през гробището. Бавно си проправи път покрай няколко надгробни плочи, след което спря. Изчаках няколко секунди преди да вдигна телефона и да набера 911 и все още го наблюдавах. Звъннах и обясних на оператора положението. Изведнъж мъжът спринтира през двора и излезе от обсега на камерата. Не след дълго той се появи на камерата, която снимаше пред кабинката, в която бях аз. Казах на оператора по телефона какво се случва. Жената ми каза да стоя тихо и просто да гледам камерата. Оставих телефона на страна и гледах екрана. Беше мъж, който стоеше точно пред вратата, след което се огледа наоколо и след това се обърна към камерата. Здравей, можеш ли да ми помогнеш? Чух приглушения му глас от другата страна на вратата. След това, без дори да изчака отговор, той тръгна към другата страна на кабинката, където нямаше камера. Но чувах стъпките му, както и полицията. След това го чух да се отдалечава бързо. Полицията намери отпечатъци от обувки. Последваха ги, но така и не го намериха. Поведението на мъжа беше много странно и съм сигурна, бързо.
Полицията намери отпечатъци от обувки. Последваха ги, но така и не го намериха. Поведението на мъжа беше много странно и съм сигурна, че не му трябваше помощ, а се опитваше да ме подмами да изляза. Не знам дали вратата от по-рано наистина се е отворила сама или някак си той има нещо общо с това. Аз все още работя на същото място, но той никога не се върна. А аз след тази случка повече не спах на работа. Това е краят на днешното видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако е така, оставете палец нагоре и се абонирайте за нашия канал с камбанката, за да